Стоп! И така две дами провеждат състезанието. Номер 15. Давай, черен! Памела Нанкова. Финала имаме още една дама, която, както виждаме, стръмглаво налага своята конче. Идеята за по-хуманно отношение, разбира се, си остава, но не е задължителна. И така! Първа гара, порода места, както виждате, нещата са страхотни. Дай ти бой! И така, номер 21 Николай Николов и номер 11 Иван Наловски, съответно Кон Нела и Кон Мая заминават на финала. Ето аплодисменти за нашата дама Анджела Тодорова, номер 2 и Конят. Трета гара, невероятно, невероятно, да видим кой ще победи. И така, макар че тръгва по-късно, има възможност, да. Феноменален финал, Иван и Конят Чан отиват на финала.